Отборници атакуваха подаване в вратарското поле. Вместо това подаването Смоленски бе малко по-назад. Нов шанс за Ботев Враца. Отново Смоленски. Резултатът е открит. Резултатът е открит именно от Мартин Смоленски, без да изразява бурно своята радост. Трети гол в FBET Лига за юношата на ЦСК. Легнали на тревата, не вярващи на това, което се случи, а по-скоро опасният, най-атрактивният футболист в черно-бяло от началото на сезона. Футболистът, който собственоръчно е помогнал с отбелязването на 7 гола за Локомотив в атака. Добро развитие. Джовани ще може да стреля 1-0 за Локомотив. 3 минути след началото на двубоя, перфектен старт за Александър Томаш и компания. И кой, ако не Джовани, да бъде в центъра на събитията, да бъде човекът под прожекторите, който изпрати добра топка в наказателното поле. И отново свободата, с която Джовани действа, за да може да навлезе в рамките на... Няма подобно нещо. На терена са футболист и треньор. Възможност за Хебър 1-1. Голяма пробойна в защитата на Локомотив Пловдив. Динко Хорташ принуден да извади топката от своята мрежа, а Хебър изравнява резултата скоропостижно. Втори гол за Георги Николов, след като дойде в Пазарджик. Виждаме работата, която свърши младият футболист. Но всички в зелено защитата на Хебър. Ангел Бастунов, добър пас към Николас Пене. Пене нахлува по левия фланг, търси подаване, стреляно на височина, 2-1 за Хебър. Изглежда сякаш Хебър намери своята деветка, това е Георги Николов. Възможно за Локомотив от статично положение да затрудни Матвей Игонен и отбраната пред него. Чувание за топката. Хорке Сегура и Калян Костов изглеждат като най-опасните футболисти на Локомотив. Удар и това е 2-2. Именно Калян Костов и може би с доза шанс той поднесе изненадата, след като не прати топката с глава на Хебър и Локомотив Пловдив. Ето къде дойдоха проблемите за Хебър. Димитър Илиев с перфектно обръщане и завеждащо подаване към Николай, по-скоро към Джовани, а Николай Николаев с добрата позиция. Отново теренът направи така, че футболист да загуби топката. Възможност за Локомотив 3-2. Отново обрат в този двубой. Георги Минчев при пасът на Джовани. Възможност за Хебър, града, Георги Николов, хетрик! Изгрява ли нова звезда с номер 9 в българския футбол? Георги Николов с 3 гола в рамките на едно полувреме. Без никакви оговорки, без никакво съмнение. Тези 45 минути игра тук на стадион Георги Бенковски. Отбеляза за Лото. Сега отново внимание пред вратата на Игонен. И отново топката попада във вратата на Хебър. Какво се случва на стадион Георги Бенковски? Човекът, който смени Калян Костов, а именно 20-годишния Ефе Али в
прегръдките на своите съотборници. Локомотив Пловдив вкарва четвърти гол. Акуратно е да кажем, че Хебър за четвърти път се пропука в рамките на стандартни положения. Опасни са домакините, пък при тях разполагат с доста високи футболисти. Александър Колев отново най-близко. Божидар Кацаров обаче открива резултата след едва минута и половина игра. Не се зарадва бившия футболист на Локомотив София, но мечтано начало. За Крумовград със сигурност не е такова, обаче то. Въпреки това сигурен съм, че целият отбор в синьо. Александър Колев срещу Александър Любенов. Ключов момент от срещата. Александър Колев 2-0. В 85-та минута Крумовград достига до второ попадение, с което, струва ми се, уважаеми дами и господа, ще достигне трети пореден успех. Се на поста централен бранител. Много интересен бе подхода на Черноморе в предходния дуел на тима срещу Лудогорец и в крайна сметка той се увенча с успех. Сега обаче отбраната на Варненци е доста разградена и Дюкен с Назон се възползва от това. Четвърт час след началото на двубоя ЦСКА открива резултата. Назон чакаше своя първи гол в хода на лятото. Намери пътя към попаденията в гостуването в Северозапада. Сега се разписва и във вратата на Черноморе, а комбинацията изказва Нестор Елмайстро на неговите футболисти да бъдат готови, да бъдат на пръстите, обаче не са готови за изравнителния гол на Черноморе в 77-та минута. Толкова дълго и като говорим за един от най-късите състави в лигата. След малко за това обаче Редар Бей в наказателното поле задържа топката, търси Велин Попов. Той може да стреля, прави го и Велин Попов. Спасяване, но топката попада във вратата. Отново героят в жълто-черно е с номер 10. Отново и Велин Попов повежда Ботев Пловдив, може би към победата. Грешката на Янко Ангелов, който път ситуацията е подмината. Скоростна атака за болярите. Коло Станев вече в наказателното поле. Време е да подава Коло Станев. Възможност за Етър 1-1. Николай Янков е футболистът, който ще попадне в прегръдките на своите съотборници. Николай Янков, който преди буквално секунди. Всичко започна именно от претенциите на Ботев за Зентич, Желко Копич, Бруно Балтазар и Станислав Генчев, който последно бе начел на Ботев. Сега възможност за Барлан. 2-1 за Ботев Пловдив. Е героят за канарчетата от миналия сезон. Въпреки че не получаваше шанс от началото на тази кампания, влезе в игра. А и фенове, защото Антуан Барлан може... В наказателното поле удар с глава и резултатът е открит. Франко Русо бе оставен напълно непокрит на границата на вратарското поле. След центриране на Иван Юданов достави прекрасна топка. Помощник Стефан Дончев, целият отбор на женския отбор на Лудогорец бе представен и повиши настроението сред публиката. В този момент то става още по-приповдигнато, тъй като именно Бърнар Текпетей в 30-та минута бележи второ попадение за своя тим. Тъй като в досегашните си 7 двубоя той има вкарани 4 попадения и 2 асистенции. В 8-та среща Текпетей добавя. Сейхас атакуван много
агресивно. Шанс за Пютровски, 3-0. Тяго сееха с груба грешка при изнасянето на топката. Може би не му беше подсказано и от неговите съотборници, но Клод Гонзалвеш с ключово действие, което осигури перфектната позиция. Лудогорец продължава да бъде изключително убедителен като домакин в FBet Лига. Вече 11-0 като голова разлика. А наистина боите на своя тим. Горе-долу толкова ще бъдат за него като възможности в днешната среща. Междувременно Кайо Видал в наказателното поле. Феноменален гол. 4-0 за Лудогорец. Кайо Видал с виртуозно изпълнение. Буквално 2-3 докосвания до топката бяха нужни на бразилското крило на Лудогорец, за да я нагласи той за изстрел с по-силния си десен крак. А оттам сигнала Спас Делев. 5-0 за Лудогорец. Уважаеми зрители, головете в днешната среща, освен че са много на брой, в голямата си степен са и много красиви. С великолепно изпълнение над стената. В своя актив успяха да победят Тетър още в началото на шампионата. След това записаха и равенство срещу ЦСКА в настоял Българска армия. Сега Греда и след това топката преминали гол линията. По-скоро да, 1-0 в полза на ЦСКА 1948, а голмайсторът е Бирисен Карагарен. Но след това при добавката нямаше какво да направи. Страхотен удар на Педриньо и страхотна намеса на Ники Кръстев след това. Обаче добър дрибъл на Никола Илиев. Задържа топката сега. Бирисен Карагарен с центриране към Аруниева. И още един пропуск на камерунския централен нападател на гостите. Левия крак да отправи хубав удар. Сега и с глава не успява да оцели вратата на големия голмайстор от близкото минало на английския национален отбор Уейн Руни. Отново атака за гостите. Педриньо от тази позиция оцели градата. Отново шутира Педриньо. Много проблеми за Николай Кръстев и този път Руниева не бърка. При третия опит камерунеца праща топката в мрежата на Николай Кръстев. И отново всичко дойде след страхотните действия на Педриньо, който в този момент да я лови. Ето виждате, по-скоро трябваше да